Аз нямам спирачки, ама не. Майко, развина смъкна поне седалката, май. Направо ще умра някъде с тиколю. Майко, знам кога да снимам, бе. Бащи дирето. Наводнение, това е кал. Няма какво стане. Тези спирачки не мога на асфалта да спирам, пък тук не знам. Сега не бих отказал калници. Оп. Аз като ти кажа, че той е гравел, ти не вярваш. Мале смята, ако сложа грайфер. Ама няма място. О, го виж ти, бе. Айде ли ти окал, сега да го видим. Не ли се биш? А? За куда зо? Не вижда да отиде. Искаш да пробваш малко около. Некат някакви мекички. Да, вече съм се освинил. Не му си майката. Ей, ще колко да скъпиш чисто. Само са в чисто. Окей, чакнал основата. Да, да сме какво. Това е кал, това е чиста кал, това е болест. Прони. Няма спирачки. О, тук е ли голямата кал? То добре. Триколо ще ми стане любимо, усещам. Заслужава да е тюблес. Майко! Топ! Тама си умих обувките. Бах ти дори. Дай, напъни. Искам даунхил. Той не е даунхил в момента. Мали. Оп. Мали. Оп.